Здравейте! Преди време споделих, че се подготвя нов проект от български архитекти и ето, че вече е реализиран. Представям ви книжката на Nautica Studio, която нямах търпение да започна да оцветявам. Картинката, която реших да оцветя днес, е тази кухня и смятам да я направя много цветна и нестандартна. Започвам с оцветяването на вратичките на шкафовете в този ментово-зелен цвят. За страниците, върху които пада сянка, съм избрала един нюанс по-тъмен от предходния цвят. Плота и рафтовете реших да са от дървен материал, затова ги оцветявам в кафяво. Облицовката зад кухненския плот се състои от тези интересни частици и част от тях решавам да оцветя в светло-розово. В същия цвят попълвам купата с плодове и две от вазите върху рафтовете. Дръжките решавам да са златни и след тяхното оцветяване се насочвам към мивката, микровълновата и фурната. За тях избирам нюанс на сивото. В по-тъмен тон оцветявам стъклата им и индукционния котлон. В купата с плодове има само портокали, които естествено оцветявам в оранжево и след като им добавям текстура, се връщам върху плота, върху който му добавям характерните линии, които наподобяват дървен материал. Следва да си нарисувам отблясъци върху стъклата с бял тънкописец. След като оцветя останалите вази, върху купата добавям десен от тъмно-розови точки, а върху някои от вазите чертая хоризонтални и вертикални линии. Следващото, което оцветявам, са дървените дъски по пода, като част от тях решавам да потъмня с друг нюанс. Ако сте останали до края, оставете това емоджи в коментарите и очаквайте скоро втора част, в която ще завършим оцветяването на кухнята. Чао, чао!